Окей, това съм аз днеска по пътя от Медеджин до Кали, Колумбия. Малко съм изморен, въпреки че съм минал само... Колко съм минал? Само съм минал 1/4 от пътя. Тръгнах сутринта в 6 часа. Така че това ви дава представа горе-долу какво става с мене. Ето го мотора и тук е готов за пътуване. Ето ми и мене, разбира се. Hello на всички. И ето ще ви покажа малко от красотите на пътя, който е към Кали, Колумбия. Ето ги тия планини, красиви. Това е някаква къща тук, до която съм спрял, някакво имение с нещо такова, като фонтан. Ето го пътя, откъдето дойдох. И ето я планина, красива планина. Ето ще завъртиме да видите от всякъде каква е красота. И имам да карам днеска имам да карам около 450 км. Току-що минах през планините и в планината беше сериозна работа. Една колона от около 100 камиона от едната страна и много бавно, но както и да е. Ето типичен автобус в Колумбия. Още веднъж ето ме готов за пътуването. Напълно готов за пътуването с нещата по мотора. Ето как изглежда пълен догоре. Мотор е оправен в Сузуки. Знаете, че имах проблем с него. И вярвам, че от тук насетне всичко ще е наред. Следващата държава, след като отида в Кали, ще преспа там една вечер и след това пътувам за Еквадор. Всъщност след Кали, след като мина Кали, това ще е най-южната част на земното кълбо, в която съм бил. Каквото и да значи това, как се казва. Добре, пожелайте ми приятно пътуване и чао!